За мен това съчетание е шедьовър. Надявам се да успее да го покаже по най-добрия начин. Браво, Стили! Невероятно, Стиляна! Браво! Заслужени аплодисменти получава от личния си треньор Валентина Иванова и от цялата зала в Талин. Страхотна Стиляна Никова. Още по-силна от вчерашния многобой показа днешната си топка и от квалификациите. Вчера специално написах на Валя, че съм впечатлена от топката. Много Не беше още по-добра. съчетанието, наистина. Тя има заложени по 2